Пристигнахме, приятели, влога продължава. Сега тъмън колегите и те са пристигнали, приятели. Баклавата. Как се праща баклавата с еконт до вашия адрес? Ето, за вашия адрес. Днеска поръчвате, утре получавате. Значи максималният срок 2 дена. Ето баклавата, локума, всичко. Ток, машалла. Приятели, сега се пращат към вашата адрес. Ето страницата baklavahouse.com.tr. Може да поръчате. И влога продължава. И сега гледаме какво ще правим. Програмата ще направим, монтажа и за размерите. Чакаме и другия екип да пристигат, да ви вземем размерите. Баклава Хаус, приятели, онлайн. Ето с еконт към вашия адрес, приятели. Много е хубаво, много добро предложение, приятели. Значи, вие искахте, аз им накарам да правят. Хайде, палеца нагоре, приятели. Видеото продължава. Така, приятели, вече са пуснати поръчките до 31 април. Безплатно е доставката, да знаете, до 31 април. Ето, доставката не е нещо, кой знае колко. Символично. 3-4 лева, 5 лева, такива. Ама зависи колко килограма, приятели. Сега влога продължава. Сега ще видим Баклава Хаус, как се поръчва баклавата от страницата, приятели. Ето страницата, ето гледката, страхотна е, приятели. Тук страницата гледаме, приятели. Ето, baklavahouse.com.tr. И нашата видео среща, ако се сеща, София, Пловдив. И скоро най-много коментар, който идва на това видео, и там ще отиваме. Хайде сега, как се поръчва от baklavahouse.com.tr. Нека да видим заедно. Много въпроси се получава, приятели. Тъмън седмичен блог да си имаме baklavahouse.com.tr. онлайн баклава, как се поръчва. Да не забравяйте видеото, палеца да ударите, приятели. Коментара ще чакаме. Айде сега да поръчваме Баклава Хаус онлайн. Влизате в страницата, приятели, акаунт, регистрация трябва да имате, баклава, лукум, всичко. Тук страницата ще видите онлайн. До 31 април има безплатна доставка до всичките градове. Хоп, избираме колко. 1 кг, примерно. 1 кг добави в кошницата. Хоп, натискаме. И след това продукта вече добавям в кошницата. Може да промените мидичка. И те са много хубави. 1 кг. Хоп, добави в кошницата. Хоп, вече в кошницата. Отиваме в кошницата. Проверяваме поръчката, приятели. След това попълнете поръчката. И много важно адреса, нещата правилно да се пишат. Next, попълнете поръчката. Хоп, тук адреса България, там където живеете е конт адреса. Е конт адреса вкарвате, приятели. След това продължи, натискате. Хоп, вече с карта, като плащате, приятели, баклавата, до 2 дена. До 2 дена, хоп, ще е при тях. Примерно днеска те бяха в София, даже бяхме заедно. Днеска се пусна в това, в еконт, утре ще е при тях. Опа! До 31 април, приятели, безплатна е. Здравейте, поръчах си от страницата на The Baklava House и дойдох да си взема пратката. Прибрах се вкъщи, за да пробвам нещата от The Baklava House. Изглеждат уникално вкусни и нямам търпение да ги пробвам.